Здравейте хора, аз съм Джими, много съм развълнуван. Disney Plus най-накрая беше пуснат първия сериал на Междуездни войни. Мандалореца, или да знам как ще го правят на български, The Mandalorian, излезе. Първият епизод беше уникален, невероятен, супер много хайп и бях толкова развълнуван. Направих си да направя видео още тогава същата вечер, обаче трябваше да ги на спа, защото съм на работа. И после един колега ми каза, че всъщност втория епизод ще излезе два дни по-късно, което аз не знаех, даже не му вярвах, викам то спак как уж, ау. И проверих се, оказа, че е вярно и това беше вчера, излезе втория епизод. И реших да изчакам да ги видя двата и да ги коментирам, тъй като първия беше много кратък, само 38 минути. И втория също, реално ако се замислим за телевизионния формат, 40 минути, като сложиш реклами там на 15 минути, като набутат някакви работи, горе-долу става 1 час. Естествено, това е стриминг, тъй че нали, няма значение за нас, но отгоре-долу спазва този стандартен формат, може би, тъй като планува да го пуснат по някакви кабелни телевизии в Америка. Anyway, какво ви кажа хора, супер много съм развълнуван, най-вече защото сериала се оказа толкова готин, колкото си мислех, толкова як, колкото трейлърите изглеждат, които в момента съм постанал тук да вървят за окраса в клипа. Педро Паскал, аз съм огромен фен на актьора след Игра на тронове, след Наркос сериала, където също беше... В Game of Thrones го видяхме за малко и беше интересен, обаче нали, не се разбираше. Но в Наркос излезе му таланта, харизмата и така нататък. И му станах много голям фен. Много голям фен му станах и сега, когато научих, че той ще е Мандалореца в новия сериал, много се изкефех и имах големи надежди. Освен това, трябва да се замислим, че продуцента на шоуто е... Джон Фаврио, който basically създаде The Marvel Cinematic Universe с най-големите, най-успешни филми ever, тук блокбъстъри, само падат пари от небето, брат. Той е продуцент и съм сигурен, че има супер яки идеи за сериала и за бъдещето на въобще на целия проект и за други кросовъри в Междузвездни войни. Той е писал първите 4 епизода сценариите, доколкото разбрах. Или на 4 епизода, сега не се сещам дали бяха първите 4. Или просто 4. 8 са епизодите за първия сезон, което малко ме разочарова, очаквах повече. Но от друга страна, те явно, нали, все пак е голяма финансова инвестиция. Чакали са да видят, нали, да има резултат, да спечелят клиенти в новия им subscription сервис Disney Plus. Та, предвид кой е продуцента, също така за феновете на Star Wars особено, знаете, нали, сериала The Clone Wars, Star Wars Rebels също, Dave Filoni, който е режисьор на, я знам, почти всичко там. И сериалите са страхотни, анимационните. Той също е режисьор, продуцент тук, може би сценарий пише, кой знае, но е замесен дълбоко в проекта, което отново ме навежда на мисълта, че, нали, шоуто е в добри ръце, в смисъл в кадърни хора, които се разбрат от работата. Аз, особено ако сте ми гледали влога за Междуездни войни преди, много си фъхта, тъй като ребута, да не ребута, но нали, новата трилогия е ужасна за мен. И много слаба. Това ще го пусна отново да върви, само да има нещо. И много бях разочарован. Много разочарован. Rogue One много ми хареса, беше страхотен филм. Han Solo филма е толкова ужасен и толкова всички, които познавам, го хейтиха. Плюс критици, плюс фенове, смисъл насякъде. Не съм чул една добра дума за него. Та реших да не го гледам, защото не исках да правя пак клип и да сипвам. И да си спестя пари, защото не ми се дава пари на кино, за което съжалявам. И общо взето, имах опасения дали ще е хубав сериал, дали няма да е. И се оказа, че е страхотен. Първият епизод, даже след като го изгледах, между другото, много спойлери ще има, въобще не ме интересува, ще коментирам неща. Тъй че ако не сте гледали първи и втори епизод, по-хубаво спрете клипа в момента. Осъзнах, че много от трейлерите, неща, които са ни показали, да, в момента нали виждате, много сцени имаше, но повечето, 70% от трейлера се показа в първия епизод и много хитро на излагах. Аз си мислех през цялото време, че Мандалореца ще има някакъв друид, ето като този се появи на вратата, ще има друид с него и ще са партньори и нали, много добре го бяха сгубили, нали, на къде върви историята или какво да очакваме. И всъщност се оказа съвсем различно. Дори тази сцена, дето дори направих специален трейлер за нея, се оказа първата сцена в филма, в сериала и вече забравихме за какво става въпрос. Къде да започнем? Най-важното нещо, разбира се, беше финала на епизод 1. Но като цяло самия стил на сериала, на шутинга, на качеството на сериала е толкова high level,
че бях супер впечатлен, атмосферата беше точно за Star Wars, точно sci-fi, точно все едно се върнах, не знам, 20 години назад във времето, като бях малък и гледах първия Междузвездни войни. И това много ми направи, че много са вложили в тази автентичност. И все едно гледах, знам, че е сериал, обаче качеството е толкова high level, че е като филм. И го чувствам като Star Wars филм. Нали, има и други сериали, които са с много високи бюджети, са много хубави, Game of Thrones, стана това. Обаче, тук някакси го усещам на по-високо ниво, точно заради тази автентичност с филмите. Че са успяли да хванат същността на това какво е Star Wars и да го сложат в телевизорите или екраните. Първо виждаме колко е badass Мандалорецът още в началото. Как отива и сипва маняците, взима този си не извънземен, няма Тънман. Почти ни говори между в първия епизод, не знам, сигурно е казал 10 изречения на кръст. И чай ще ползирам. Отиваме при Империят. Мандалорецът се развива за тези от вас, които не знаят. Между 5 и 10 години след когато Дарт Вейдър убива императора, империята вече нали се разпада. Но все пак не е достатъчно дълго време, нали, за да се изчезне тотално. В смисъл, тия манаци имат супер много бази, инфраструктура из всички мега много галактики, нали, от Старата република, която я знам беше 20 000 планети или 20 000 галактики, които са свързани. Така че има милиони, стотици милиони служители на империята, които са си правили неща, изведнъж императора умира и те не знаят какво се случва. Така че очевидно е, че те особено така вижда са разбити брони, това нова. Те с маняци не изчезват, смисъл, само защото императорът е умрял и очевидно, нали, ще има някаква транзиция. Очевидно с новите филми видяхме, че се появява The First Order, така че все пак успя да се пригрупират и да направят нова организация, да има нов Sith Lord, който да ги управлява. И в момента е някакъв такъв транзиционен период и сериала е между оригиналната трилогия и новата трилогия. Най-интересното е тук в случая този маняк клиента, той е някакъв командир от империята, когато дава новия баунти на Мандалореца, за да улови, нали, 50 годишния таргет, който си още началото, нали, не знаем кой е. Очевидно е, че те си имат някаква схема и веднага в края на първия епизод, което много ми хареса, че веднага се разкри важна сюжетна линия. Виждаме мега сладкото бебе Йода, защото не се сещам каква му е раста, но мега кют бейби. Другия се оказва въобще, че не е главен герой и беше просто в трейлерите за I guess plot twist, да не замажа очите. Мандалорецът го пръсна главата. The commission was quite specific. The asset was to be terminated. Пръсна му процесора и тая супер сварката стена с пръстчето, дето му направи тю-тю-тю-тю. И така, веднага мазния хайп, Baby Yoda, от всички, нали, веднага, очевидно това ще е джедай, на-на-на-на-на. Във втория епизод инстантлино ни го доказаха също. Въобще не ни остават време за теории и схеми, веднага всичко си излиза наяве супер бързо и ясно. И беше голям майндблоумент, целият епизод беше супер хайп. Битката с немците и така нататък, дядката, дето вика I have spoken, който е мега иконичен, вече виждам мемета постоянно с него. И това беше много интересно, защото има много значение за бъдещето, какво би се случило, тъй като това бе особено сега с втория епизод, в който се доказа, че може да използва The Force и basically спаси живота на Мандалореца и на себе си. Големия носорог. С това, че можеш да ползва силата и с това, което сме видяли в трейлера за Rise of the Skywalker, с който като цяло за филма не съм хайпнат, но вече знаем и е потвърдено, че император Палпатин ще се върне. Дали физически, дали само с някакъв дух, но отново време в книги и комикси, нали, е наблягано на това, че джедаите и сит лордовете могат да си прехвърлят душата на други места. Още от оригиналната трилогия виждаме, че могат като духове да се появяват и да комуникират с живите. И най-голямата теория е, че императора винаги е искал да се завърне. Винаги е можел и вече е знаел тайната на Resurrection, което всъщност беше и част от схемата му да примами Анакин да се превърне в Дарт Вейдър, за да, нали, да резурекне семейството си.
И общо взето, това, което се случва е, че ако сме прави, императора иска да се резарекне. И Кайло Рен винаги му е бил таргета, който, нали, той да се всели в неговото тяло и да бъде съживен и да може да си продължи там неговия конкуест на цялата галактика. Това е, нали, най-главната и така доста логична теория, която, нали, може да спаси горе до сюжетната линия на новите трилогии. Че винаги императора това е планувал, той така го обясняваше и в трейлера, нали, вашия юнити ще бъде вашия даунфол, бла-бла-бла. Даже, ето аз го имам тук, сега ще покажа, той в трейлера, ма някакъв се показва. Това беше императора, някакъв трон, дали сега е някакъв ghost image или нещо, не знам. Но е потвърдено, в смисъл и създателите го потвърдиха. Та, има голям импликейшън с това бебе, тъй като вече знаем, че той е Force Yielder. И на 50 години, така че докато дойде време за Rise of Skywalker, ще е да кажем на 70-80, или там зависи как, нали, ще е таймлайна, ни ние обяснили в момента. Та, това бебе на същата логика Йода може да се реинкарнейтни, т.е. да се природи в него, както императора мисли да се природи в Kylo Ren или там по някакъв друг начин. Той ще го измисли. Това е една от най-големите теории, че, нали, или бебето ще бъде съживяването на Йода, или може да е някакъв негов наследник, може да е сина му, примерно. И с бебето Йода, не, така ще го наричам за момента, и това бебе реално може да се появи сега декември месец в новия филм, защото, нали, този сериал ще се използва като нишка да свържи някои сюжетни линии, които те са, нали, създателите са от Дисни са запланували за последния филм. Също така, нали, идва въпроса къде е било това бебе, как са го пазили толкова много време, защото все пак 50 години е било под прикритие някъде. Обаче, обаче много важен въпрос идва от това, как империята знае за него и защо научава чак сега. И от тук ми идва моята мисъл, че императора винаги е имал планове за няколко force sensitive индивиди в галактиката, които евентуално при неговата смърт могат да се използват за неговото възкръсване. Нещо, което интересно видях също в интернет, беше, че от първия епизод този учения, който не знам сега причина стрес на нашия герой. What else did he say? He said you were the best in the parsec. No! Drop your weapons! No, pardon. Sorry, I didn't mean to alarm. This is Dr. Pershing. По-наблюдателни хора от мен бяха забелязали, че на рамото му има логото на клонингите от Камино, от Clone Wars серията. Тоест, очевидно този маняк се занимава с клониране. Може и да е клонинг, макар че визуално ни прилича на Джанго Фет, така че не е сигурно, но поне е бил замесен. Дали е учен или не, очевидно има нещо там свързано с клонинги и това не е случайно да му се сложи на рамото, не е просто някой без да иска да го нарисува. Така че една от теориите също е, отново, императора, това му е бекъп плана, където си прави бекъп на душата, прави клонинги на някой силен джедай или някой с който е чувствително тялото му към силата, за да може да, когато се природи, да има тяло, което може да поддържа, след като той е, нали, толкова могъщ, трябва и тялото да може да е способно да поеме силата и да я използва. Нали, все едно да си не знае, как да го обясня за тя, които не ме разбрат. Ако си Кристиано Роналдо и се породиш някакво друго тяло, трябва да имаш поне физическото тяло на друг спортист, за да може мозъкът ти и талант, който имаш и знанието, който имаш, да се използват от новото тяло. Защото ако си някакъв паляк с някакво смотано тяло, дето не е тренирано, няма да можеш да използваш талант си нищо, че си Кристиано Роналдо и знаеш как да играеш футбол. И на същия принцип мисля, че е в момента и с императора. И това е само от тия два епизода мега много хайп. Няма да коментирам всичките яки сцени, то просто с джалата, как ги преследваше, как се стрелят, как ги изсипат. Те го изсипаха.
после боя с еднорога. Супер яко е, забавно е, пейсинга е добър, супер добре изглежда сериала. Много съм щастлив, защото качеството е на мега висок левел. И нямам търпение да излезе следващия епизод, въобще нямам търпение за всичките епизоди, много ясно. Много се кефа, защото след тая новата трилогия, много разочарование. И ми дава много големи надежди в момента, че все пак има хора, които много ги вълнува Star Wars, са много passionate и могат да оправят нещата за в бъдеще. Нова трилогия със сигурност ще има, защото дори тая, колкото е шит, има достатъчно хора, които ги гледаха филмите, включително и мен. И даваме пари да ходим на кино. И Дисни от Марвел също, Avengers направиха толкова много пари, те просто принтират. Принтират пари в момента. И с Disney Plus, Mandalorian ще е съксесвал, другите им проекти ще са съксесвал. Толкова са богати, че не виждам логика да се спира. Въпросът е да успеят да структурират техния юниверс, както направиха с Marvel, и да може телевизията и киното, всичките им продукти да вървят в една посока и този път да са малко по-наясно какво искат да правят, защото на Райан Джонсън направо маняка толкова развали 8-я филм, че в смисъл мога да направя филм, колко беше лош този филм. В смисъл толкова зле беше, няма че не коментирал съм го. И така, това е, което исках да кажа, Мандалореца пръска, сериала е адския, струва си, гледайте го, гледайте и мен, абонирайте за канала ми, ударете един лайк, между това много помага за развитието, сега отдавна не съм качал, така че сега това ми е завръщането и на мен към YouTube, смятам да правя повече неща. Може би един път, два пъти в седмица в момента, обаче за бъдеще смятам да е почти дейли, така че keep following me. Бил Бър, вей да забравих, Бил Бър маняк е невероятен комик, не знам как се е набутал тук, беше и в Breaking Bad с някаква малка роля, как се е набутал в Мандалоренца, не знам, но се радвам, това е добър начин да спра клипа, така че Мандалореца, клисни плюс, Jimmy, лайк, subscribe, ще ме видя следващия път. Айди чао!